Опитът България да бъде унижена и обругана в Европейския парламент по време на снощните дебати е претърпял пълен успех. Фиаско, както се изрази заместник-министърът на външните работи Георг Георгиев. Той е и лидер на младежката организация на ГЕРБ. Предполагам, в качеството си на партиен човек направи този коментар в централата на ГЕРБ. Но това, което още каза Георгиев и слушателите на Хоризонт чуха в новините ни в 16 часа, е, че в рамките на европейските институции се случват нехарактерни и несвойствени коалиции. Представители на десни партии влизат в сговор с левите, като целта, разбира се, е България да бъде обругана и унижена, но и да се попречи на плановете на управлението в България, по думите на Георг Георгиев, да се продължат постъпленията в социалната сфера, модернизацията на армията, закупуването на F-16. Изобщо заплита се този сценарий. Изглежда, освен върховенството на закона, и други неща имат значение в иначе вялата дискусия с нощи в Европейския парламент с неработещи микрофони и не много добре осведомени оратори. Проследи главния редактор на разследващия сайт Бивол, Атанас Чобанов, който е наш събеседник сега. Добър ден, колега Чобанов. Добър ден на вашите слушатели. Сигурно не е ник... Бях в Европарламента и чух прекрасно всичко, което беше казано, така че ако искате, мога да дам разяснение. Това без съмнение, но ви чухме и после да разговаряте в кулоарите с лидера на парламентарната група на Европейската народна партия Манфред Вебер. За това също е интересно да научим какво си казахте. Предполагам, не споделяте мнението на Георг Георгиев за пълното фиаско на сценария за обругаване и унижаване на България. Още повече, че от ваша публикация в социалните мрежи разбираме, че сега се правят всякакви опити за редакция на резолюцията, което означава, че такава все пак ще бъде приета, понеже гласуването е в четвъртък и според някои крайни оптимисти можеше и да не се стигне до приемане. Господин Георг, ако се не лъжа, Георгиев. Е подписал Георгиев, да. Ако не се не лъжа, той е подписал служебния паспорт на най-издирвания престъпник Васил Бошков, с който той напусна държавата. Така че нямам особено вяра в това, което говори и това, което върши. Но да, това е опорна точка, бих казал, на правителството, тъй като микрофоните бяха дефектираха по време на дебатите и хората не можаха да чуят на живо какво се случва в по-голямата част. Имаше дебат, който беше много оспорван. От една страна депутатите, които изтъкваха това, че в България има процеси срещу корупцията, че корупцията наистина е проблем, че има конкретни казуси с кражби на европейски средства, с злоупотреби, с записи, известните записи, снимки и така нататък, които уличават премьер-министър ни в корупционни действия. И от друга страна имаше една бланкетна, бих казал, защита от страна на Европейската народна партия, най-вече българските представители, и по-нюансирано от господин Вебер, който, с когото разговарях след това. Дали ще се случи приемането на резолюцията в този... Първо не знам как ще гласува Европарламент, разбира се, ли ще приеме или отхвърли, но ще бъде гласувана. И сега в момента текат едни, бих казал, задкулисни такива договорки между групите, как, коя група как да гласува за поправките, които са въведени от най-вече от Европейската народна партия, около 35 поправки, които да се извадат зъбите, така да се каже, на резолюцията, да се махне името на премиер-министър, ако не може да се махне, да се добави и името на президента и случаите с арестите на прокуратурата. Чета в момента наживо, може да се каже, от Европарламента тези поправки, които току-що излязаха, и в тях виждам една коалиция, сякаш са писани от коалицията Борисов-Гешев. Можете всеки да влезе и да ги види.
Това не е учудващо, но пък има един напредък, който аз забелязвам и ще ви помоля да говорим за това. Поне 4 разследвания на Биво дават аргументи на критиците на България по линия на спазването на върховенството на закона и основания да се говори за това, че европейските средства мажат филията на управляващите с черен хайвер в България, което друг път не се е случвало. Когато ставаше дума за медийни публикации, обикновено се обясняваше, че това не е сериозно, че медиите са нечии или че имат политически врагове и приятелства. Сега сякаш, въпреки че са медийни, тези доказателства се възприемат много сериозно. Да, това е признание за нашата дългогодишна работа. Става въпрос за къщите за гости, става въпрос за апартамент Гейт, който и Биво участва заедно с други медии. Става въпрос за танкер Гейт, за танкера Бандър, който е свързан с една интервенция на евродепутата Емил Радев в Либия, която се възприема като опит за рекетиране на либийската страна. Става въпрос за последно и за разследванията Финса, нали, за които също би за прането на пари. Да, прането на пари през Българската банка за развитие, през Инвестбанк и още едно имаше разследване, което вече не спомня, но виждам, че точно този параграф е подложен на отделно гласуване от ЕПП, така че явно битката ще бъде да се премахнат всичките споменавания в окончателния текст на резолюцията на корупционни казуси. И тук да кажа, че вчера се дадох въпрос на господин Вебер. Първо, виждал ли е снимките и чул ли е записите, свързани с Бойко Борисов, снимките с парите от неговото чекмедже, записите, които той заплашва да унищожи Елена Йончева и прави и други изявления, които могат да се квалифицират като престъпления, като например, че е предупредил Манолев, министъра с къщата за гости, бившия там министър. Предупредил го е, че ще му повдигнат обвинение. Един вид казал му е да укрие доказателства, бих могъл да добавя. Това са сериозни обвинения. И Вебер каза, да, запознат съм, но не е коректно да се обръщате към европейските, към европейците за това. Трябва българите да направят преценка. Сега ние българите също сме европейци. И на въпроса дали все пак подкрепя Бойко Борисов, както Бойко Борисов твърди, Вебер каза, а казал съм каквото съм казал, че нещата трябва да се решават на избори, а не от улицата, не от демонстрацията. Не знам как... Той е прав, за това разбира се. Не ми хумна да му кажа дали би казал също на белоруската опозиция, но това е моя грешка. Да, той е прав. Теоретично демокрацията се кове на избори, но пък не винаги трябва да се чака 4 години, ако един грешен избор е бил направен на избори, предишни избори, разбира се. Да, демокрацията се кове на честни избори, нали, най-вече на честни, най-манипулирани избори, но иска да друго да добавя. Извинявайте, че ви прекъсвам, че господин Вебер специално му зададох въпроса дали ще се опитат да премахнат с поправки конкретните корупционни казуси, които са записани в резолюцията. И той каза, корупцията трябва да се борим с нея, няма дебат тук. Тоест, един вид отговори, че няма да предприемат такова нещо, но сега виждам, че ЕПП, Европейска народна партия, се опитва да махне точно тези текстове. Дали това ще мине, предстои да видим. Това означава, че трябва да се отнасяме с подозрение към думите на политиците, не само нашите, ами и на европейските, от които иначе чакахме спасение. Защото ако тези текстове останат в резолюцията, вероятно господин Вебер трябва да отговори на германските избиратели и данъкоплаци, чието представител е в Европейския парламент, защо те пълнят фондовете на Европейския съюз, а пък ние така ги харчим. И кой му е по-мил, господин Бойко Борисов и така гласуванията, които са важни за ЕНП в Брюксел, или все пак интереса на германските граждани? Нека да видим, господин Вебер, аз като разследващ журналист не се отнасям подозрително към всички политически изказвания. Господин Вебер сме го разследвали в консорциум от 28 разследващи журналисти от всичките европейски държави. И се оказа, че господин Вебер си е инсталирал офиса, в който трябва да приема избиратели в гаража си, в отдалечена селска къща.
но е прибирал 4200 на месец в продължение на години и той тогава отказа коментар. Така че аз нямам особено вяра в това, което казвам. Това на нас, сега като го слушаме, ни казва просто, че трябва да забравим всяка надежда Брюксел да ни спасява. Защото там политиците са не по-различни от онези, срещу които българите протестират и за чието злоупотреби вече нямаме доверие. Нямаме даже и търпение. И може би той наистина да е прав, така, че... Думите ми, евроскептично, не искам да се тълкуват така, защото има и свестни политици, има и хора, които имат интегритет и може би има повече в Брюксел, отколкото в България и те правят разликата. Не бихме искали, разбира се, да има такъв ефект, но в крайна сметка евроскептицизма се засилва след вчерашните дебати. Каквато и резолюция да бъде приета, каквито и доклади по-нататъка да се пишат за върховенството на закона в България, ние вече разбираме, че нашето спасение си е наша работа. Сега, аз цитирах преди малко в откриването на предаването великия комбинатор Остап Бендер. Не е нужно да споменавам и за барон Мюнхаузен, но май наистина ще трябва този път да си кажем, че е добре да отидем на изборите с нагласата, че решаваме въпроса за българската демокрация, без да се осланяме на новия дядо Иван в Брюксел. И да направим всичко възможно, така че химикалките, торбите с бюлетините, кебапчетата и платените гласове да не променят резултата. Поне този път да се опитаме да направим така. Ами, благодаря ви, оставаме с очакване. Четвъртък е денят, в който Европейския парламент ще гласува резолюцията за България. Дипломатически разговори в кулоарите за това дали да бъдат извадени зъбите с острите критики в този документ, както и гласуването ще покаже за какво ще събере сили Европа да се скара на България или пък съвсем ще отмине този въпрос. Атанас Чобанов, главен редактор на разследващия сайт Биво, чухме директно от Европейския парламент.